Айде. Дай. Дай. Айде, тата. Айде. Айде, дай. Дай. Айде. Айде, дай. Айде. Айде, тата. Айде. Айде, дай. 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 Айде. Айде тук. Дай. Дай. Избегаха ли от тук? Ай, там я левица. Дай, спри! Спри, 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 спри! Дук тука! Тука! Айде, въвъни се! Браво на момчето! Браво! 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 Стой! Женската ли е тук? Женската ли е тук сега? Браво! Браво, Дюк! А, тук! Браво на момчето! Ела, и двете са тук, айде! Айде! Айде, ела! Ела тука! Браво!